с подкрепата на Рива Гипс. Първият избор в сухото строителство. Вече ви казах, че ще спомена датите. 27 юни е денят. Тук вече има доста сериозно раздвижване. Прокопане канала, вероятно тук ще бъде канализацията. Аз ще трябва да ви обяснявам, защото колежката отсъства в момента. Кой знае, може да отиша до Америка да черпи идеи. Ще я потърся да видя. Механизацията, как е тук механизацията? Много добре работим. Много добре, на ръка работим. Да. Няма друг избор. Няма. Това е за канала, нали? Канализацията. Тук гледам са освободили това. Вече разкъртено е. Всичко пръста трябва да се запълни. Да, ще използвате пръста за нас. Но това е тая пръст, която идва от тук. Да. Вярно, че е с глина зидоно. С пръст е зидоно. Няма цемент, няма вар, няма нищо. Тук всъщност ще се отварят прозорци да има изглед напред към двора. Остъкление, да. Добре. Силвия няма? Няма. Значи при следващите снимки ще я видим. Какво исках да покажем? Значи, Лъчо, покажи тук. Това е дебелината на стената. Ние ще направим необходимите проучвания, но тъй като това е камък и е спорно дали камък е топлоизолатор или няма да може да изолира тази сграда, е необходимо да бъде изолирана отвънка. Сега старите майстори твърдят, че камъкът е добър изолатор. Добър, да. И лятото ще държи хладно, и зимата ще държи топло. Да. Доколкото знам, от 50 см нататък камъкът вече е много добър изолатор. И няма нужда, защото иначе ако тези красиви камъни добре изидани трябва да се опаковат отвънка с стиропор. 52 см. Значи, затова е зидано така, за да може да... И това го прави и здраво, разбира се. Така. Тук започвате вече да освобождавате двора. Има човек там, който да чисти. Да се почисти двора. Да се изчисти двора. Да. Вчера изкопахме шахта. Да видим какво става тук. Казаха към от ВИК-то или не половина ще ли дойдат тук да кажат откъде ще минава това. Откъде да е? Това ще е септичната яма всъщност. Да. То на този етап още много не са... много добре върви. За една седмица доста се напреднали. Като се върне колежката, ще поговорим вече. Тя трябва да ни покаже проекти. Обещаваме да ми покаже какви проекти са направени. А тая пръст трябва да се изхвърля тук, като много пръст ще остане. Ще остане доста пръст. Вътре вече да. А там ще захрани с вода, да. От водомера. Ама то селото е водоснабдено. Само канализация няма. Добре. И това е от днеска, уважаеми зрители. Значи напредват работите, които са свързани с демонтаж на някои части от стените. Там, където ще има прозорци, ще има остъкляване. И по инфраструктурата канализация, оттръбяване. Нещо интересно няма да се види сега. Да видим следващата седмица, като дойдем на къде ще е обекта. Добре, благодаря ти, чао! Хайде, командвай тук, че няма колежката. Няма и колежката да управлява. Шефа го няма, шефа. Искам тук да ви покажа, дами и господа, нещо, което така силно впечатлява. Не знам дали камерата ще може да го покаже. Лъчо, вижда ли камерата оградата? По моя преценка, това е някъде към 50-60 метра каменна зидария, суха каменна зидария, която е правена преди 60-70 години. Тогава хората са имали канап и отвес, нали? Да, отвес. Канап и освет. Да. Изключително права. Сега е светло, няма как да пуснем лазерен такъв нивелир, за да проследим, но според мен на цялата тая дължина има не повече от 2-3 см отклонение на места. И това нещо е преживяло във времето, преживяло е земетресение. Отдолу няма стоманобетон, няма основи. Не. Направо камъка, 50 см. 50 см в земята е вкопан камъка.
Това... Отдаде едно, където е бил само ореха. Да, това е майсторлък, Голям. дами и господа. Това се нарича майсторлък, нищо друго. Значи на времето е имало големи майстори. Вече е сряда, 2 юли. Колежке, миналата седмицата нямаше. Да, Аз помисля, че си ходила в Америка да черпиш идеи, да не си ходила там да го крадеш това. Да, наложи се за Има малко проблеми да с отскочи. детенци, всичко наред ли? Да, всичко е наред. Успешно мина, дори Дай да видим може какво и се тя да направят. участва следващия път. Дай сега да гледаме. Значи това ти е първият етаж, така ли? Обяснявай сега. Да, това е първият етаж. Кухненската част е тук. Кухненската част, която е тук, нали? Да. В дясно. Също дай тук камерата да гледаме. Ние ще сега на чертежа първо, да. Тук е меката мебел. Камина. Така ли? Това е камината. Да. Тук развиваш стълбище, защото спалната част ще бъде на 2 етажа. Да, другата. да. Решихме, че има достатъчна височина и всъщност може да се направи Всъщност на още първия един етаж правиш етаж. 2 спални, тук ти е коридора, Так. баня Да, и го дублираш на втория етаж с още 2 Точно детски така. спални и баня. Да. да. Много добре. Така се е получило малко вагонно решение, тъй като тя е като вагон сградата, тясна дълга. Вагон ресторант направо. Да. А това се играла върху архитектурата. А, Добре. това е... Да. Значи тази чаша е остъклена тук изцяло, която е в дневната. Дневната, където и е. кухнята. Това е точно в Да, тази част, да. тази част. Дай да го разгледаме сега тук, да видим. Аз нали ще критикувам? Ами, надявам се, няма да е много. Все пак Сега тук допустимото какво да правиш? е. Разчиствате отдолу. Ами сега се опитваме да изравниме нивата, но тук след един разговор решихме, че може би ще оставиме на 2 нива да стане, като това да бъде едното ниво в дневната и следващото ниво да бъде където ще бъдат спалните. И там ще се получи едно стъпало, евентуално. Да, и аз така мисля, между другото. Под тази врата тук всъщност ще се слезе едно ниво. Защото Да. ти много голяма е денивелацията, ако ги изравниш, Да. всъщност ще загубиш обем от тази сграда, която е на две нива. Точно всъщност. така, да не губим там височина, да има достатъчно пространство за Точно двата така. етажа. Между другото, ти отдолу е много добре. Това е, виж, слама с пръст. Знаеш, каква е изолация е отдолу? Страхотна изолация. Да. Хич не го пипай. Да. Особено ако е наторено от кравите. Да. Ама ти си прекарала и канализацията вече. Канализацията също е прекарана. Ами, напредваме, да. И всъщност, вече следващия етап ще бъде, след като го изравниме, нали, тук да се положи отгоре замазка и продължаваме нагоре с пояса и укрепването. Имаш да направиш още някои отвори за прозорците вече. Да, отвори там за ще прозорците. наложим. Дай да видим какво е само. Майсторе, няма ли да падне? Не е ли опасно разградени са камъните тук? Тук са го правили стари майстори. Те че са стари, ама ние не сме стари майстори. Ние рушим, може да разчитаме на цемента. Много интересно, виж бе. Сега ще покажи. Това нещо е зидано с най-обикновена кал. И слаба вътре. Чоп има, нали? Малко. Явно и тежестта на камъка помага. Значи те разчитат точно на теглото на камъните, на триенето между тях, нали? Да, Тъй като да. те са неравни, не са гладки. И това вероятно държи. Ама Аз не мога да се И представя на това. доброто напасване, нали? напасване има, То да. всъщност това е тънкостта, да можеш да ги напаснеш. Страхотно е направено. Толкова право зидано и толкова години не е мръднало. Много интересно. Сега се използват точно нови технологии. Конструктори изчисляват едни стоманобетонни пояси, се правят жестоки и въпреки всичко се пропукват сградите. Пропадат. Всяка нова сграда пропада. Да. Нямам обяснение. Това е като... Вероятно тая традиция е научила майсторите в годините да знаят какво да правят точно. То е едно старо лего. Каменно лего. Колко тук са забити в земята, знаеш ли? 50 см. 50 см. Да. Има теория сега на 80 ги слагат, защото земята замръзвала до 80 и леда, нали, ще вдигне основите. Дълбай се даже на места
едната къща, която правихме в Добрич, на 150 слязахме дълбочина, защото идва там конструктора и казва, той отдолу е лошо, нали? Льос, трябва да го махате, докато стигнете до жълто. Тук до жълто стига ли се? Отдолу. Не мога да ви кажа. Като копайте сега, какво излезе или не сте копали по основи да видите? Много ми е интересно да видя дали тези стари майстори са стигали долу до Ами, всъщност... извън хумуса. Мисля, че ние тук до 4 метра, като изкопахме, където ще бъде пречиствателната станция. Докъде беше хумус? Не се промени. Все е хумусна просто. Да. Нали така не се промени? Интересна работа. Добре. Ами хубаво. Значи, вече имаш яснота какво ще правиш? Да. Кога така по-активно вече ще се задвижат нещата? Искате да поизчистите, да поизравните? Още малко трябва да се изчисти. Предполагам, че тук до края на седмицата това ниво ще бъде съвсем подравнено, с замазка сложена. Следващата седмица започваме с укрепването, пояса и изграждане на вече конструкцията за покрива. Значи до рамките на 2-3 седмици така ще има малко по-сериозна работа. Силует горе-долу може вече да се види. Добре. Хубаво. Айде, ние пак ще дойдем да снимаме. Добре. Обещали сме до септември да е готово, те? О, да, септември месец. По жътва, или кога беше? То всъщност тя е август, ама след жътвата. Вече ще си служим с такива термини. Последните горещи дни на лятото са 26 август е датата. Близо месец от последното ни идване на този обект. Да видим какво е направила колежката през това време. Здрасти! Какъв е този бетон тук, бе? Нали ще правим еко къща? Отгоре ще го маскираме. Здрасти, да, ще го маскираме отгоре, да не се виждам после. Мръднало е малко. Ние не сме били близо месец вече. Да, има напредък. Ама имам чувство, че ти като в Америка през август ги разпущаш хората да не работят, да ходят да почиват, за да може сега с пълна сила. Ходиха до Франция и ги изпратихме там да видят малко къщите, как са направени в Прованса. Да. Бяха на почивка там, върнаха се. Браво, започнало е да добива вид. Да. Добре. Направили сте какво сега? Пояса горе. Бетонният пояс. Бетонният пояс е направен. Това за да го укрепите. Въпреки, че толкова близо век е издържала така, но трябва да отговаря на съвременните понеже изисквания. Още един век трябва да издържи. Така ли искаш? С съвременните технологии, толкова ще живеем. И затова... Лешке, обаче имам чувство, че се изживяваш тук. В Америка живееш в имитация. Къща имитация с камък, с всичко имитация, нали? Храната е имитация, всичко е имитация. Ама къщата е камък, обаче не е камък, а е имитация на камък. Такива плоскости. Имитация, да. А тук е истинско и ти е кеф. Да, и отгоре ще покрива с дърво. Страхотно е, да. Мен много ми харесва този проект. Много е хубаво, да. И тук се отлява площадката вече. И тук площадката е готова. Я да видим сега. Тук се образува дневната. Да. Прескоча да видя аз. Много добре. Всъщност, камъка навсякъде се съхранил. Навсякъде е запазен. В този вид, в който беше. Последно имаш ли идея какво ще го правиш? Ще се фугира ли, ще се чувства ли нещо? Аз за сега мисля да го оставя така както е. Само трябва още малко да се почисти. И то на финала, защото сега ще има строителни работи. Да. Всъщност, тук ще закачиш вече второто ниво. И от тук нататък вече, да. Тук получи ли са това, което мислиш?
пробиваш ли отзад за горния етаж? Последно не сте решили ли скапандура ще бъде Ами още горе? го обмисляме как ще бъде. А покрива? Покрива в момента е дадена заявката вече и тук до няколко дни почват да го... Ама става въпрос с керамиди ли го реши? Или с с битумни такива изкуствени? с битумни керамиди ще бъде. Да. Рисково е да го направиш с тези старите керамиди, защото може Да, при положение, че новите материали вече са достатъчно добре така изпипани, оформени, добра изолация имат, бързо става, така че решихме така да го направим. Тук всъщност... Това тук е басейна. Много малък бе! Много малък басейн. Обаче ти пак работиш на инерция така. Тук трябва да имаш проекти, рисунки всеки ден. Или ти повече се вдъхновяваш? Но аз не ги показвам. Що? Пазиш се ги до края. Пазя ги, да, в тайна. Да има изненада. Ама наистина е заприличала на такава къща в Прованс. Да. Точно такива съм ги виждал там. Да видим само лавандулата къде ще я посеем и горе-долу. Да, имаш място достатъчно. Да, има място насреща. Ама тия плодни дръвчета ще ги оставиш някой? Да, те ще бъдат оставени. Те ще ги оставиш. Имаш и камък, където се наложи да произведеш. Но тук няма го оставиш на бетон, нали? Не, тук ще има... След това с плочи ще го направиш? Плочи ще се сложат отгоре. В оная част на двора по същия начин, като за сега имаме идея да използваме тези старите плочи, които са в момента на оградата. Да ги редите. По-тънките, евентуално тях да ги редиме. Без бетонна фуга, направо с... Да, той ще израсне трева там. Да. И ще опитаме такъв вариант да видим как ще стане. Що да не стане? Да, ами... Кълдъръм. Кълдъръм, точно така. Кълдъръм се казва. Да. Не знам в Прованс как е. Трябва да им се обадя, да ги попитам. Да. Ами добре. Нещо друго днеска няма какво да покажем. То е в такъв етап. Сега свалят кофража. Сега го кофрират в момента. И може би тук до седмица вече ще има така някакво... Вече по-активно ще започнеш да действаш. Да. Свърши ваканцията. Ами ако не, аз се включвам и аз почвам да помагам, за да има напредък така по-сериозен. Добре. Мата, умувала ли се? Грамата, значи ще спазим тия отвори, които са в момента. Така че ще има големи витрини. ПВЦ ще слагаш, няма да... Най-вероятно ще е ПВЦ. Да. Има, поне трябва да е някакъв дървен цвят. Дървен цвят, да. Цвят на дърващото. Все пак, малко имитация ще вкараме. То не е имитация, то си е ПВЦ. То си е ПВЦ, да. Вярно, все пак 21 век сме, нали? Аз винаги така напомням това нещо. Дори да използваме нещата, които сме заварили, трябва да вкараме новите технологии, защото то е смешно сега да вземем някакви стари паянтови дограми да ги деламе. То няма и как да стане, доста големи са отворите. Точно така, да. От практична гледна точка е този материал. Всъщност аз най-много това ме вълнува в този обект, защото се получи така една малко еклектична картина, модерни материали с класическите. И най-много ми харесва твоята концепция тук. Ще продължиш ли? Няма да има телевизор? Няма да има телевизор, няма да има кафеварки, всичко се прави на кафе на пясък, на пеш. Ти викаш, искаш да избягаш от цивилизацията. Абсолютно, всякакви технологии, ако мога, защото все пак аз съм единственият човек, който за сега е на това мнение. Всички други ще ме оборят, но доколкото мога. Не знам дали ще мога да ги задържа за дълго време. Добре, много ми харесва това. Защото ние обикновено се пренасяме на село, но с целият си градски бит. Точно така, да. Вместо да почиваме, всъщност отново в стреса. Пак сме в стреса, пак слушаме новините какви са, пък за няколко дни просто няма нужда, нали, хората трябва да седнат около масата, да си говорят, да се гледат, а не да гледат телевизора и да се опитват да си говорят. Това не го казва и на жена ми.
Това е големия спор вкъщи. Въобще каза, не ме забелязваш. Няма, обещавам. Не е толкова телевизора. Аз след 30 години какво да я забелязвам. Не, аз тук мога да поспоря много. Освен и аз да изхвърля телевизора от къщи. Да, направо може би. Обаче тя трябва да застане там, където е телевизора, защото аз съм свиквал точно там да гледам. На първо време. Добре, много хубаво. Малко ме плаши този бетон. Как ще го укриеш? Не може да остане така. Значи тук пак имаме така няколко идеи. Да, няма да остане по този начин и ще трябва да измислиме. Сега има пак различни нови технологии, които да се слеят с камъка и някаква облицовка да се реши, така че пак да не казвай сега, ще дойдем да снимаме да видим. Не казвам. Между другото, доста хора с интерес следят, даже звънят вече да питат, защото в България има много такива останали. Да. Как му казваше ти? Аз, защото му казвам обор. Плевник. Това е плевник. Плевник. Разликата е, нали? И се вълнуват как могат да го преустроят. Да. И трябва да ти кажа, че голям интерес е и това нещо ще се следи, защото всъщност с много малко корекции до тук, като гледам, доста малко е вложено, само да се укрепи с тези пояси. Това беше и част от идеята, да не бъде някакъв много мащабен проект, в крайна сметка да изпълнява ролята, т.е. да го приключиме така за по-кратко време, да не го оскъпяваме и да можем в края на лятото или така, септември-октомври вече да стане използваем, а не да продължи години и години строежа и накрая вече човек да се избори да каже: аз не искам дори да го ползвам. Така че приключваме бързо и започваме да... И кога да дойдем? Сега другата седмица? Другата седмица вече ще тръгнете нагоре. Ще сме на сянка под покрива. Сериозно? Така. Не ме обаче. Добре, айде. Приятна работа и до следващата седмица. До следващата седмица. Сима. Цялата баня. Sima.bg. Цялата баня онлайн. Затворете очи и събличам се. Сима. Цялата баня. Бригада от високо квалифицирани специалисти извършва качествен ремонт на стари и новопостроени жилища. Знаете ли как се почиства лесно, бързо и приятно след основен ремонт? Ползвам услугите на професионалисти. Бориван, София. Подобна на тази прекрасна наша кухня можете да купите от мебелна палата Лазур, Варна. Какво е кухня без вградените уреди на Вето, Варна? Тази прекрасна мазилка е, която харесва моят съпруг. И тя е от А3, София. Магията, както във вашия дом, така и на сцената, е благодарение на осветлението. У нас то е направено от призма. Изящният ни таван е от акустичен гипсокартон. Запомнете, Рива Гипс, България. Джакузи, ЛМ Комерс. Колкото и да летите във въздуха, от време на време трябва да се приземявате. И къде се прави най-добре това? Върху подовите настилки от Акрол, Варна. Сима. Цялата баня. Затворете очи и събличам се. Спалната е от Злати Паприков, Варна. Лека нощ. Матрака е от магазин
зона. София. Внимание! Висококачествена дограма от Ролпласт. Със Славе прекарахме великолепен месец, настанени в едно чудесно жилище, осигурено. Шторите и пердетата са от фирма Гершман. Това е шоурумът на фирма Solus, където се изработват мебели по индивидуален проект. На своите клиенти аз винаги препоръчвам мебелите на Solus. Един изцяло изпълнен от фирма Solus проект. Трапезарна маса с японска стилистика. Една модерна съвременна кухня и вградени уреди. А това е любимото място на семейството. Разбира се, много удобно за сядане. А тук някои правят любов, а аз спя. Отдавна си мечтая за внуце, дано да ми се случи скоро. Solus. Посрещаме клиенти, изпращаме приятели. Индивидуални пречиствателни станции от Франция. Знаменателен момент. Спущаме го. И аз държала, че виждаш ли? Най-доброто решение за вашите битови отпадни води. Мебелна палата Лазур. Мебели за всеки джоб и всеки вкус. Кадри, като се преказват. Без скича на горния етаж. Банята ще бъде 3 метра. От там нататък може да е отворено. Значи от тук до тук 3 метра. 3,50 трябва да има. 3,40.